Здравейте, скъпи приятели и последователи! Дойде момента да изтегля печелившия от играта от 14 март. Всеки, който е коментирал поста с хаштаг всички, има възможност да спечели сесия за безплатно гледане на български карти. И сега да изтеглим печелившият. И печелившият в играта е Нели Стоянова. Честито на Нели Стоянова. И нека да пише налични, за да се уточним кога ще си вземе наградата. Благодаря ви още веднъж, че сте последователи и участвайте и при други наши игри. Коментирайте постове, споделяйте постове. Хубав ден желая!